Едно, две. Така, здравейте, дами и господа. Аз съм Кагатай. Това е Лео. Още копаме. Две. Пепот отново е АФК, както в миналия епизод. И ние сме Gold of Rust BG. Четири. Само малко ще копаме за диаманти. Пет. По 5. По 5, бе. Шест. Седем. Какво 7, бе? 7 диаманта? Седем, осем. Стих се беше. Девет. 10. Тук трябва да са диамантите. Що казваш? Гей, момче. Ето, на някъде на толкова височина. Да сложи някакви торчове тук, ама. Знаеш кой има една идея? Ще правим така тунели. И е така ще копаме така дупки. Там. Тук намерих земя, братле. Земя, може да има пещера. О, тук намерих хайра. Ще го взема. И аз. Ти си торчо! Нещастник, изкопа ми торча. Да, и ние сме говорили за един и същи айрон. Между другото, аз съм огромен фен на Venom the Doctor. Демек Venom 960 там както е. На GA Gamecast. На знака особено. Просто иска да го кажа. И от тех се вдъхнових да снимам аз клипове. Опа! Стига, познай какво открих. Голд. Стига мълдри! О, и още отгоре. Да. Аз мисля, че откри диаманти, ние голд имаме 20 горе. Диаманти ще открием. Знаете ли, че в къщата има крипър? А не, Да. няма. Той имаше два при малко обаче. Аз Между намерих. другото, вече сме трети епизод и това вече е Пепот. Ние сме Gold of Rust и така. А какво направихте, бе? Взехте всички паржоли? Епа. Гладен съм, гладен! Криза! Почни се до мен и ще дам. Не, имам си 14 опечени. Добре. Ние копаме за диаманти и намерихме 2 голд. Вече имаме 22 голд официално. И намерих още малко айрон и... И аз. И тук има кол. Така. Добре, Боб ли да ти стопля? Да бе, момче, Боб ми стопли, не разбрали? Добре. Ама да е с наденица. Като е сере тогас. Щото го обичам с наденица. Наденица, шпек наденица. Шпек наденица, мале. Шпек наденица, брато. Сега са на път, бе. Роди накрая. Чупа си торча си чупа. Ти тренираш и нещо, бе? Пепот. Не. Не, само ядене и с лъжица. Абе. Ай, ви сте много надълбоко, е. Така и честно, бе, момче. До края на света сме. Да, ако можеш да се чупи. Вие какво сте се телепортирали до мене? Аз бях мъртъв. Ау. Аз не съм. Аз съм се телепортирал. Да. Ти беше в къщата, аз като се порта до теб ме пускаше в къщата. Между другото, излезни пред къщата и виж какво има. Мисъл, Да, видях някаква барикадка. започнах едни основи, ама ме мързи ги довърши. Така да се каже, Мързал. 19 кол, Ми няма умениям. диаманти. Умениям 52, братле. Еми, абонирайте се за... Сега момент кажа, абонирайте се, харесвайте клиповете, ако ви харесват. Ако мислите, че Мамка сте му нубове, лава. ако мислите, че сте нубове, бете си майката. Не пишете в коментарите. Говорим. Ако мислите, че сме нубове, просто не пишете в коментарите.
Сиране, чуват ли се нашите гласове като говоря? Да, чуват се. Спокойно. Намерих айрон. Добре, Боб да ти стопрем, нали? Момче, стига с този боб, ако не е с наденица. Това Пак си наденица хвърлих ти. Ах, тя. Момче, сутринта си лежа и като погледнах нагоре, прозорецът беше отворен и една муха се въртеше в кръг и другата муха се опитваше да я изчука. И след това се сляха и нещо се залепиха и почнаха да се клецат във въздух. О, я. Какво? Не се почвайте при мен. Лава, нали? Да. И при мене. Аз имам 3 кофи, я да вземем малко. Ама не, ние до къща имаме езеро. Да, 2 езерца. Да. Че Много даже хубаво, фада. Аз намерих и обсидиан. Ами добре, ама като намериш диаманти, Сега ако намеря диаманти, какво да ги правя? еми Ще ги хвърля в лавата. направи си бобстех. Е. Намерих редстоун. Добре. Добро начало. О, ако Добре, да. имаш редстон, ако си намерил редстон, значи може да Фак. Открих зомбита, дет ме хвърлят в лавата. Браво. Абе, нещастник, няма удръж. Съчувствам ти. Да, то скелета се погрижи за зомбито. Пък уж са приятели. Вай. Бе застрелен от скелета. Теб никой не те харесва за това. Като тебе. Като тебе, мен всички ме харесват. Виж. Да. Даже е тази муха, дете тука са лети до мене. Ето те изебе, не, че те харесва. Не. Да, бе. Не е верно. Ама те сега ще кажат... Та слава тече ли? Не! Пикай! Казваш да се телепортираме до тебе, ама ти не си до езерото. Сега си до езерото. Аха. Да, Немко. Какво? Аз умряха и там от Янко среща. внимава, защото той също участваше в саботирането на света. И той Кой? постоянно ще грифа баслова. А това не искам да го разваля. Падна. О, То с Янко. Кой бе? Гошо и Янко в и аз Майнкрафт... намерих обсидиан между другото. Еми, Да, аз там умрях. Аз намерих всичко без обсидиани Там диаманти. си умрял ли? И емералди и това. И емералдите за какво са? Кефът ме. Миша, трейдваме с вилиджер бе, момче. Да. Скивай са, чакай са. Ще им го даваме и ще викаме джавах майка ти. Фок! Ще им даваме и ще вика джаух майка ти. Том. Чай се обих, бе. Острумен, като газен румен. Ка твоята гъс. Твой Добре, тат. къде си? Ти пък тука до мене ли? Падне. Тази вода няма да тече в моя квартал. Какъв квартал, бе? Просто пък какво се уби. Еми да, просто не искам да те гледам. Много си грозно. Тук някой си е вземал лавичка. Еми аз ще си взема малко. 3 кофи ще си взема. Си направя обсидиан такова. Обсидиан кофа. Долу още ли имаме нещастна лава, мръсна, гадна? Ох, тук смърди на лава. Тук ще гори, бе. Удуших с свръхсензорите си. На газа. Между другото аз намерих и... О, Редстон намерих. Някъде при Редстон трябва да има диаманти, бе, братле. Аз Не. сега ще направя такова за обсидиан. Пред къща. Трябва да взема сида на брадовчеите ми. Там бах ти колко диаманта Къде? на един сит. Чакайте да освети. Мама ти пая жена! Крипър! Скелет! Зомби! Паяк! Костай! Да, минай, вземай ги. И Милани не мога да отворя вратата. Какво ще ги изпечем, Ще опеча малко Опет това там редстончето. айрон. Вие какво правихте докато ма нямаше?
О, скапаня. Копахме, що е нещо против. Така, аз ще ходя малко АФК, обаче ме мързи да спирам на пауза епизода, затова ще се върна след малко. Аз пък намерих още... Ох. Аз намерих голяма овцелотка. Какво си намерил? Виждаш ли ми името? Виждаш ли къде съм аз? Чакай, сега ще видя. Така, гледаш ли? Еее. Оцелех. То едно зомби се опита да стигне кагата й. Гайдата й. Гайдата. Гайдата. И откъде тече тази лава, бе? От никъде. Таз пък тече от тая и там стената. Аз Сега ще ще покажа как се плува в лава. Приготвяш се, така, и гледай сега. Йооо. Фак. Не, Не видях диаманти. Аз ще измерим края на тази. О, тази лава ще ме убие. Бей оттам! Бей! О, Какво викате, бе? Тос пак отвори една врата направо към ада. Как така, бе? На $8. Какво си направил? Направих такова, бе, камада. Нищо не е направено. Аз чух врата към ада. Еми да. Бе, Сложи лава върху мене. Бей. камък. Някой чуе ли? Майка ти. Къде тебе? Аз съм ти майка. Ко? Да. Не. О, да. О, да ми е повечето, да ми е в крипарите, да ми е О, мага лава крипърска да еба. зелени пашки, гадни. Тос пред къщата зелени фашки. Е, не, бе. Масо. Чай се върна. Пашкия, гадна, гръмна. Фашки ги те яда бе къде са. Аз ги степах. Една фашкия има и така. Тук- Те Той е тръгнаха. ял някакви водорасли, как е позеленял. Добре. Колко е тъп. Говорим за зомбито, бе. Тъпанар, кух. Брат. Я зомби. Абе, стига ме удри, бе. Ти си зомби. Тъпък ли си? А, не. Не, ма аз ще я махна, това беше лак. Ой, не мога да се махне! Ха-ха. Взех я, майче. Взех я. Ето. Само да не сложи върху мене, ти сега ще прадна. А! Взех я, тя с малко ще се махне. Не си я снял. Взех я, Ама горя. защото си не кадърник. Взе после клипа. Ето как се спира. Слагаш торч. Браво. За тези стопки. Ми, тъшаци. Лего. Само излизам от легото. Горя. Тък тръгвам да търся вода, то аз изгаснах на човек. Взех ти го. Браво. Взел ли си? Аз намерих още някаква там пещера. Аз знам как може да намирам майншефт. Аз забравих какво ще... Да, стих се. Аре, няма ли става? Имаме ли такова с... Много редстоун имаме ли? Много нямаме. Ще ти я взема у мен. Имаме стак. Добре. Ще правя един бък. Ако не съм го разрушил, да. Ние скоро ще трябва да ходим за дърво. Кай, честно. Мъкни. Как се отбива? Нещастни. Къде тебе нещастница? Нещастни. Садваш.
Нещастникът кабелния карохаля. Стига са това. Какво съм саднал, бе? Много Да не си се казвам Пепи. Да. Пешо малкия. Всъщност ти се казваш Пепот. Близо си. Прякора ми да не е Пепи. Да, аз влязох в един Прякора ти е епилиран травестит. твоя кален педал. Абе, по-много гладняваме, бе. Леле! Аз огладнявам, ти що не огладняваш? Не знам колко време вече копам, само 2 такива са ми се махнали. Еми, защото не си гладен. Защото пазваш диета за това. Маля, човек, такъв бъг, направих бъга и сега виждам къде има пещери, къде има такива с неща. И Значи, целият може би- world е направен в пещери. Батя. Някой мина отгоре. Ти пак знаеш аз какво открих тук, батияката пещера. Ако искате да разберете колко пещери има около нашата къща, елате. Не ми пука. Аз пък ви намерих малко голд. И що са? Ти пърна ли искаш? Или ти сготвя Карай, бокс? че имам газова уредба, моето момче. Бокс. И аз имам по-голяма от твоята. Да не кам за какво си ми помислих, че говориш. Са, да кажем, кой на колко години е? 300. 150. Аз съм на 400 най-голям съм. Най-младия. Да, вие сте дръти копелета гадни. Не, верно. Ти колко години си? 12. И пак се подпали. Ама тази година ли стана на 12? Не, минута. Значи сега ще ставаш на 13. Аз съм с една година по-голям от теб. значи. И какво, бопля ти стопля? Да, с наденица. Като видя прасета да летят тогас. Добре. Аз съм виждал. Ние пак на същото място стигнахме, бе. Чакай, бе. Имате Вече съм ли- виждал прасета как летят. Имате ли Diamond кирка? Ами, Да, бе, имаме, ние и диаманти имаме. да виждаш да сме взели Achievement Diamonds. Нали, Аз де отидоха? на майка Бах и си... тъмното така. Майка си вкъщи тоти. Мамка му падам. Що ти топли компот? Ай са, чай да намерим айрън. Намерих. Ще направя още доста кофе. Аз ще направя доста лайна. Стига, човек, ти си някакъв Нали. много тъп и кух. Като теб. Много, много само за война говориш и ако... Като някаква пацолина си, човек. Само за война и псуваш. Добре, намерих синьо нещо там. Лапиш. Какво ще намеря? Синьо изчадие. Лазурити, аз намерих. Аз намерих веднъж и някъде. Къде си намерил пак ти? Зомби. Аз преди намерих сега. Те зомбите ме атакуват, ама не разбират, че сме до езерото със слава. Знаете ли, че нямаме печка, бе? Ахом си вземе една от Технополис. Ама ние имаме, бе. Знам, бе. Ако искаш да вземи микроволнова. Имаме двама. Да, верно. По-тъп от мене няма. Мамка му! Какво каза? Има по-тъп от мене. Пардон обаче. Ти ще умира в лавата, бе. Търпам кил, бе. Явно много я обичаш тава. Момче, ще феднеш лавата. Внимавай, ще не мога да оттепем после. Ало, играеш ли, бе? Пепот. Играеш Още ли ли? снима тя? Май да. Играш ли лоу, бе? Некадърник от прос. Кух. Не. Що? Защото е некадърник прос кух. Ка тебе? Като тебе. Само Майнкрафт ли цъкаш, бе? Не. И CS. Не, и една игра наречена Пепоте Педерас. Не. Казва се Добре, браво, чай са... Ето тук ще... Стелян е Леголас. Добре. Типа си водолаз. Ти си педелас. Ти си педерас.
А ти си гей нещастник. Добре, чакай сега малко. 3. Ах, да ти е по мамата. А? Ха. Можеш да купиш дюка на ламка. Давай, колко време копам горе. Погледни надолу. А то си има помощник. Фак. Няма, това е брачето му, той е в тях. Да, де. Еми да, бе! Не ма кара се пацуля върху тебе. Стига с тези тъпи глупости. Добре. Ах. Аз ще мога да ти дам уралда. Да, Нека да ми даде кирка, моля ви. прати ми го по скайп. Добре, ще изпратим Кирка по скайп. Ай, мале. Знам за какво говориш. Знаете ли какво намерих? Ко? Един човек, дето е толкова тъп, че се казва Пепът. И аз знам, че се казваш. Сега знаеш колко си предсказуем. Толкова, че чак знаеш какво ще кажеш. Добре. Оф, сега ще направя около 10 обсидиан. Айде, нека да ми даде кирка. Просто на... Напи, просто си напи. А? Много си- Чай, сега ще ти дам моята. Ево, обаче тук. О, струмен, кът газа на румен. Ети. Мерси. Взех сега. Дай ми я. Какво стана, е? Мочите ли? Какво стана? Кой лева сте, бе? 19. Аз съм 19. И аз. Аз съм 14 и само отровене. Ами, и аз. Не, Не, аз си дърво събирах. То Добре, дърво. попля да ти стопля. Като събираш едно дърво. Стига с то, бобе, ти толкова тъп. Е, Ка тебе. Поп. Аре, стигаме, спираме да режем готово. Ще режем. Ще режем. Нищо няма да режем, готово. Нищо няма да режем. Матле, но, давай свалим на къмбо. чакай да отиде. Какво се смееш, бе? Ще да бутна в лата. По-голям, я ходи. Иде. Някой да има индър перла. Майка ти. И аз ти казах, че нямаш гащи. Ако Стига, нямаш бе. гащи, се усмихни. А? Чувал. Цяла количка. Напълно. Аз не чувал. И още? Чувал да се чуи какво прави. Ах, да и бъл, майка ти. Аз съм АФК, да знаете. Що? Защото имам малко работа. Добре. Ама, за колко време ще свърши? Не знам, 10 минути. Не ме убивай са. Искам да изгледам да видя докъде съм стигнал. Вземи го уби. Фак! Пак се убих. Дед. Ти си... Да! Умре! Ще умра! Ле! Умря. Не си умрял. Аз ще умра. Ти Yes, си бе, баба. останах на половин сърце. Аз според тебе на колко сърце съм? Колко сърца? Не ми пука. На колко Аз си? ще ти спратя урода. Чакай, бе, къде си ти? Еми, близо до къщата правя Абе, някаква забутана мина. Уния, бе, Та- бе. Виждал ли си на Пепито универсалната мина? Не, И ти трябва да я гледаш. да копаш надолу. Не го да знаеш кое. Не. Започва да прави стълби и намира равини и пада долу. Използва си хака, гледа къде има равини и натам копай. И после се убива и вика, какво стана, бе? То си няма да влезе на линия. Не. Лаги ли ти? Ах, Мале, как се уби, бе? Как те убиха, бе? не. Е, то
То с нуб за коса мисли, бе. Да е бъ, то с крипър да е бъ. То с нуб за коса мисли, че те може да убива. Крипъра ли? Да. Не си мисля. Глей са. Май се мисли за Пепито. Май ще му тръгна. О, значи има някакъв мод, дето героят ти става крипър. Мод ли? Да. Човекът ти е крипър, когато включиш мода. Ама пак с скина, само че крипър. Верно ли? 9 обсидиан! Трябва ми още едно само! Дай бат! Ти имаш диамантена кирка ли вече? Не, просто направих е така да имаме за портал. А. Мислех, че имаш. Имам пачка. Да, направих същата Колко унервена. трябва за enchanting table? 4. 4. И толкова ще направя. Виждам ти името. До тук са 11. Аз съм на 4-ти левел под земята. Добре. Ако сега намеря диаманти, ще бия чекийки. Ще бия чекийки на телевизора. Стига бе! Пак ли е та слава бе? Тасманийска лава. 1, 2, 3, 4, 5. Мамка му е, обкръжен съм от лава. Не мога броя. Ти нали се... Искаш ли да търсиш таки сравейни? 6 не. Чакай. Защото аз знам един бък. Глич де, пада са глич. Значи от тук са само 11, 12, 13. Верно ли? Едно не ти достига пак. Омага. Тук трябва хубава за лава. До мен има. Аз ще ходя до езерцето. Ама аз съм да, до езерцето е по-близо. Освен да се телепортираш да пишеш пак те. Ако искаш да ти покажа как се правят нещата да си пазиш инвентара. И да не се взривят крипърите. Ще покажа, ама да не е по време на епизод почне. Чай само. Значи вече имаме точно 14 обсидиан. И вече кирката ми се щупи. А не, тя продължава да... Не. Готово. 14 обсидиан. Моля, аз искам диаманти. Да, диаманти! Чакай, ще се порта до теб, не ги взема. Ето! Чакай ги... Къде бе? Само 2. Верно ли? Да. Я фърли единия. 2 диаманта е, човек. Трябва някъде тук наоколо да има. Копай. 2 диаманта, ни трябва само още един. Намерих редстоун. Да, аз го също го намерих. Човек, как го открих? Сам викам. Какво щях да кажа? О, стига де! Нямам кирка! Имам! Да иба коронската ти лава. Ко правиш, бе? Тъпи.com. Просто може да го щупиш. Обаче изхабена, да знаеш. Ти нямаш ли? Имам, ама тя още по-изхабена. Човек, сам как викам, сега ако намеря диаманти, сам намирам. Ако намеря диаманти, намерих Христо. Ако се намеря още един диамант, ще се пръсна от яд. Защото ще му пръдна. Не открих. Баси. Ние сме някакви кароци. Кароци сме. Защото ще ти пръдна. По принцип трябва да има на 5 блока от тези, дето се открива, трябва да има още. Между другото, мисля да сваля
мапа да Дропър, който Знака и Харто играха. И да се опитаме да го минем с това. С Лео, с Пепот и Сет, може би. Не. Ай, стига, пак ли? Така че мога да свалим този мап и може да сваляме други Adventure и Jump мапове. Добре, стой там. Стоя. Защото Мърдо. на мен ми трябва. Уф. Да, някой отворил вратата, крипър вътре. Да ти направя кирка? Направи, ако искаш. Бе, кукурец то има така и що няма един диамант. Да, един диамант наистина. Моля, цаноч, изпрати ни 2 диаманта. Ти знаеш, че Майнкрафт има бог? Какво има? Някакъв брадясал мъж. Тъпа. Намерих 2 как? стака. И 7 такова. Ти е, но ау, нова кирка ти давам, бе. Аз си купам, не мога да видя, че. Не ме ли виждаш? Ти кирка. Добре, аз ще купам става да издам. Значи ние го открихме тука. Трябва да потърсим и нагоре. Или настрани, Чакай, не следвам. или надолу. Така. Чакайте малко да видя нещо. Това ще е крат на този епизод. Съжалявам, че ги няма двамата, за да го свършим заедно. Ние бяхме God of Rust BG. Аз бях Кагатай. Тук Пепот и Лео. И това беше краят на нашия трети епизод. Благодаря, че гледахте. Лайквайте, сабскрайбвайте. И така.